Добър ден и от мен. Казвам се Милена Добрева. Доцент съм в Софийския университет в момента. И днес трябва да поставя така на вашето внимание някои от въпросите, свързани с иновациите и живото наследство. Но това всъщност е много силно свързано и с темата за иновациите в музеите. Вие идвате от различни музейни институции. Така че ще си говорим за иновации и какво те точно значат в музейната среда. Защо съм поканена да говоря по тази тема? Специализирам в областта на дигиталното културно наследство доста време на сам. В момента съм в управителния борд на мрежата на Европеана, в която, както предполагам, много добре сте запознати, има доста съдържание, което идва и от музеите. Всъщност, моята основна специализация в областта на библиотечните ресурси, но понеже част от този процес на оцифряване свързва в една среда обекти, които идват и от музеи, и от архиви, и от библиотеки, неминуемо човек започва да се сблъсква с проблематиката и в други типове институции. Така че говоря без да съм специалист в музейното дело, но след като общо взето съм натрупала доста наблюдения какви по-специфични проблеми има в него. Виждате ли слайдовете? Аз нямам. На моя екран те се сменят, но просто нямам идея дали при вас всичко се показва както трябва. Да, маме. Добре. Понякога има разни такива ефекти на застиване. Така, ще започна с малко уводни коментари, са свързани общо взето с темата какво значи да се правят иновации в музейната област. В много голяма степен иновациите се свързват с новите технологии, с цифровите ресурси. Тук нещата не са съвсем еднозначни, защото когато различните институции започват да оцифряват своите обекти, в самото начало идеята е била, че това се прави за да се подобри съхранението на обектите и да се предостави достъп, който да е възможен 24 часа, 7 дни в седмицата. Всеки, който иска да разгледа нещо, да може да го направи. Сега нещата се усложняват, защото освен тези причини за цифровизация, достъп и съхранение, в момента има едно голямо изместване към това какво правим с обектите. След като се натрупаха големи количества от цифрови обекти, естествено, вече тяхната работата с тях започва да се променя и тук излизат на дневен ред различни нови технологични решения, които позволяват да правим анализ на тези натрупани големи цифрови колекции. За тези от вас, които все още виждате само за главната страница ли? Или аз виждам един такъв коментар. Трябва да виждате син слайд, в който има. Всичко се вижда. Преди малко беше за главната, но вече си се вижда. Добре, благодаря. В момента нещата са се изместили към това натрупаните големи количество обекти да се събират, т.е. да се агрегират, както го наричаме професионално, и да се правят търсения, като се използват методи от областта на така наречените големи данни. Това са методи, които са в областта на така наречения data mining, претърсване на тези големи количества от данни. Естествено, не можем да очакваме, че специалистите в музейната, архивната или библиотечната области са специалисти по големи данни и по data mining, но така или иначе
в един момент те се оказват въвлечени в тази тематика, особено когато идват от институции, които са събрали голямо количество цифрово съдържание и при тях идват, да речем, изследователи, които задават въпроси, които изискват да се прави такова претърсване на големите сбирки. Сега ясно ми е, че нещата, които се случват у нас, не винаги са съвсем синхронизирани с това, което се случва на други места, но разбира се, това не значи, че не трябва да се върви в някакви посоки на кооперация и на споделяне на съдържание. Знам така, доколкото съм наблюдавала развитието в музейната област, че има доста проблеми, които идват от там, че няма така общи насоки как да се оцифрява, няма препоръки как да се съхраняват оцифрените обекти, имам предвид, нали, на ниво Министерство на културата. И това води до една ситуация, в която всеки се спасява според своята собствена инициатива и прави това, което може да реализира в условията, в които се работи. Така или иначе, обаче, е много впечатляващо да се види колко много музеи се ангажират и с новите технологии от типа на, да речем, тримерно сканиране. Миналата година в Русе имаше един такъв форум и аз наистина бях много така впечатлена от това на колко различни места хората в музейната общност се включват в такъв тип работа, търсят сътрудничество с други институции и достигат до някакви нови развития. Сега с областта на живото наследство въпросите са малко по-сложни, защото когато говорим за музеи, ние предимно мислим за материалното наследство, за това, което може да се пипне и съответно е ясно какво значи да се сканира един обект в много по-голяма степен. При живото наследство се явяват допълнителни проблеми, за които ще говорим малко по-нататък. А също така в наше време много се работи по по-интересни визуализации, точно в връзка с това, че се натрупват много обекти и е трудно човек да ги обхване, да разгледа всичко, да може да съпостави толкова много обекти и се търсят някакви начини, по които да се синтезира нещо, свързано с тези обекти. След малко ще дам такива примери. И както вече споменах, в нашата област се плува в една смесена среда, в която идват обекти от различни типове институции. И това има най-различни последици, включително, да речем, за архивите, в които е много важно в един фонд каква е последователността на документите. Когато се дигитализира, тази последователност често не се отразява и търсяки в една голяма съвкупност от материали, нали, не виждаме един документ, който е изваден от неговата среда. Тоест това, което искам да кажа е, че в тази среда започва да се преосмисли кой какво представя за своите обекти и по какъв начин. Сега, какви особености има цифровото представяне? Тук имаме един такъв голям въпрос. Какво точно се дигитализира или оцифрява? И всъщност за каква цел се прави и как точно се представят различните обекти и техните описания? Значи, от една страна, когато представяме някакъв обект, според това като този обект, искаме да представим максимално достоверно и в областта на, да речем, писменото наследство се говори за това, че правим нещо, което трябва да има стойност на архивно копие. Но в същото време всеки, който се занимава с дигитализация или с оцифряване, знае, че много голяма част от тази работа е свързана с описанието на обектите, с тяхното кодиране, с различни видове коментари за контекста на този обект
и с създаването на връзките, там където имаме множество обекти, които могат да бъдат или подобни, или са свързани по някаква друга причина. Тоест, една част от нашите затруднения, дори когато работим с нематериално наследство, какво точно искаме да направим. И в много случаи тази тема се обсъжда. Наскоро бях на един семинар, който обсъждаше какви са напредъците в дигитализацията на славянски ръкописи. Беше много интересно, защото хората, които участваха, казваха, ние дигитализираме на 600, на 300, на 720 точки на инч и правим, не знам си какви файлове в такъв или онакъв формат. Всъщност това са едни технически подробности. Първият въпрос, който всеки трябва да може да отговори, е за кого вършим тази работа. Тоест, какво мислим, че потребителите на тези цифрови копия ще искат да правят с тях. Защото едно, ако си представяме, че те ще искат, както сега се развиват такива системи, в които може да се видят в много големи детайли произведения на изобразителното изкуство. Или едно, ако си представяме, че човек ще иска да увеличава до безкрайност едно дигитализирано произведение на изкуството. Друго, ако си представяме, че всъщност той ще търси някакви конкретни, да речем, символи или, ако става дума пак, записваме наследство думи и така нататък. Тоест, ако не знаем защо точно го правим, рискуваме да направим нещо, което няма да е удобно на потребителите в бъдеще. Говоря за това, защото наблюдавам, че често при нас все още не се мисли достатъчно за това какво ще се прави с натрупаните дигитални ресурси. И така в институциите от културния сектор има един непрестанен технологичен натиск, защото технологиите се обновяват и променят непрекъснато. Знаете, че на всеки 6 месеца излиза нещо, което е по-различно. В нашата област няма да ни стигнат много пръсти на много ръце да преброим колко стандарта за описание са създавани в годините. Няма така единно мнение, кое върши работа. И това е съвсем нормално, пак и заради разнообразието от възможна употреба на тези ресурси. От друга страна, имаме посетители, които идват, да речем, в музея и те са свикнали да използват някакви технологии и очакват, че могат да ги използват и на място в музея. Така, може би най-очевидният пример беше, когато масово започнаха да се слагат QR-кодове в различни институции, включително и в музеи, защото хората бяха свикнали да си сканират и така да проследяват и да попадат някъде, където могат да получат повече информация по някакъв въпрос. Тоест, това е един типичен пример на някаква технология, която се появява съвсем извън музейната област, но понеже хората свикват да използват и им харесва, институциите, които искат да се подравнят по очакванията на потребителите, започват да въвеждат такива промени. След това, като някакъв писък на модата, след известно време, нали, има някакъв отлив, но така или иначе вече е трябвало да се инвестира и да се направи нещо по въпроса. В наши дни много се говори за така наречена дигитална или цифрова трансформация, нещо, което изглежда много мъгляво, защото в него се влагат различни интерпретации. В тази област всъщност не става дума за това една институция да въвежда най-последния технологичен писък. Не става дума винаги за това да се подменят някакви съществуващи технологии с нови, а става дума за преосмислене на процесите, които вървят в съответната институция и за намиране на някакви начини те да бъдат подобрени, така че това, което институцията върши, да бъде правено по един или по-ефективен, или по-атрактивен според институцията начин. Тоест, когато говорим за дигитална трансформация, обикновено се очаква, че в една институция хората, които задават
то какво точно се случва, ще се съберат и ще видят какви са типичните така наречени потребителски маршрути или посетителски маршрути. Тук не става дума само за това как един човек се движи из физическото пространство, но също как той би се движил из дигиталните ресурси, които институцията предлага. И вече стъпка по стъпка може да се коментира как нещо, което в момента се предлага, може да бъде подобрено. Това е много такъв интересен процес. Много институции, които са в така по-благоприятна финансова светлина, минават напоследък през него. В някаква степен той беше потикнат от пандемията и от това, че имаше периоди на затваряне на институциите и тогава стоеше въпроса те как могат да продължат да са във връзка със своите посетители и как могат да допринесат за тяхното качество на живот, бих казала, в тези условия на пандемия. Всички сте наясно с тази тема, няма да задълбавам в нея, но просто исках да го отбележа като нещо, което си вървеше от преди пандемията. Пандемията по някакъв начин подсили. И сега, когато става дума за иновации, естествено стои въпроса какво точно се опитваме да променим. И тук искам да отворя една голяма скоба. Когато говорим за иновациите, се отнасят към съответната институция, в която нещо се променя. Тук не говорим от гледна точка на това, че има един модел, как всички институции трябва да правят едно и също и това е последния писък на модата. Всеки е в различна ситуация, с различни хора работи, различни неща се опитва да предлага и когато се намери нещо, което да е по-различно от това, което се е случвало до сега, то на практика си е иновация в рамките на съответната институция. Разбира се, може да имаме някаква идея за последните писъци на модата и тенденциите, но те не винаги естествено са приложими. Всъщност е доста, бих казала, болезнено, когато професионалистите са наясно какво се случва, но работят в среда, в която не подкрепя задвижването в тези посоки. Аз мисля, че това, за съжаление, при нас се случва доста често. И сега, за да илюстрирам това, че е важно да имаме идея какво иновираме, къде променяме нещо, реших да използвам една от предложените наскоро дефиниции за това какво е музей. Знаете, че през 2019 година на Конгреса на ИКОМ имаше много голям дебат какво, как да се промени дефиницията на музей и бяха получени над 250 дефиниции, предложени от различни страни, от различни групи хора. Някои бяха създадени от специалисти от по няколко страни наведнъж. И сега аз избрах една, която е доста дълга и описателна, но съвсем преднамерено съм я избрала. Имаше една много кратка, че музей е това нещо, което когато хората не го разбират, нали, си наблюдават пътовете, но мисля, че някой по-скоро беше се пошегувал, изпращайки това като дефиниция. Значи в тази акцентите какви са? Музеят съществува, за да създава пространства в услуга на гражданите или на широката общественост, за да използват неговите ресурси, сбирки и програми, за да ангажират различни групи хора в провеждането на диалог за различни идеи. Целта на музея, като институция, на която може да се има доверие, е да предава знание. На някой му е включен телефон и се включава един шумен микрофон. Не телефон, а микрофон, извинявайте.
така, благодаря, че го изключихте. И така продължаваме с това, че целта на музея като институция, на която може да се има доверие, е да предава знание, което е и такова, което можем да докоснем материално и не материално за света около нас. Това се прави от музеите чрез техния споделен авторитет и чрез сътрудничеството и чрез така добре дошлите на тази сцена дебати. Тоест, тук имаме едно много голямо отместване от това да показваме определени обекти към това да въвличаме хората в едни по-дискусионни такива форми. Тук се продължава с това, че музеите непрестанно адаптират своите практики и подходи, за да останат релевантни на нуждите на общностите и за да осигурят устойчивост за бъдещето. Музеят служи като платформа, която дава глас на тези, които допринасят за неговия диалог и също така има такава роля за развитието на социума и на обществото. То е едно смислено място за срещи, място за социални събирания, място за забавление. Сега, дългичка дефиниция, но тя включва и материалното и нематериалното. Това е една от причините, която ме накара да го избера, да избера като пример. Но също така включва и различните аспекти на сътрудничество и на въвличане на някакви групи от хора в това, което се случва. До степента да се каже, че музея по някакъв начин служи като платформа да им дава глас на тези общности, които се ангажират с него. Е доста интересно. В последното изречение, което казва, че музея е едно осмислено място за срещи, така виждаме една съвсем ясно определена роля на музея като така нареченото трето място. Тази теория за местата първо, второ, трето, първото свързано с дома, второто с работата и третото с местата, където хората се събират за да си общуват социално на Олденбърг от преди няколко десетилетия, получи много интересно развитие пак по време на пандемията, където масово третите места се затвориха и хората свиха първото, второто и третото място в дома си. Мисъл, дома си беше дом, но там се работи и всъщност всички социални контакти, когато пандемията беше особено така все още във фаза на големи затваряния, всичките социални контакти общо взето бяха много силно редуцирани в някои страни повече, отколкото в други. И това също беше част от промяната, която накара много институции да мислят какво друго могат да направят. Тоест, в някакъв смисъл можем да кажем, че институциите, предлагайки нещо ново, масово са били в един такъв режим да правят иновации в този период. И сега всъщност, ако вървим по тази дефиниция, можем да видим, че можем да правим иновации, които са свързани с мястото, т.е. да го организираме по някакъв начин, който е по добър или като начин за предпазване на хората или като начин за представяне на това, което искаме да покажем. Как казвам, нали, в момента не сме в режим да показваме обекти, а по-скоро да разказваме някакви истории, така че тук имаме поле за иновации.
Това какво се предоставя на посетителите също може да бъде област, в която се правят иновации. Как се предава знанието също може да бъде област, в която се правят иновации. Тоест тук, нали, исках да подчертая, че при иновациите не става дума отново само да използваме някакви най-нови технологични решения, а става дума и за това да се да се правят някакви промени, които подобряват това, което всъщност институцията дава като свой принос. Всъщност, ако погледнем все още важащата дефиниция на ИКОМ, която има много така неща, които трябва да се изчистят, в нея имаме такива ключови моменти, че това е една постоянна институция, тя не генерира печалба и е създадена, за да бъде в услуга на обществото и неговото развитие, отворена е за широката публика и това, което тя прави, е придобива, консервира, изследва, комуникира и показва материалното и нематериалното наследство и в неговата така среда за целите на образованието, изследванията и отново така приятното прекарване на свободното време и всичко, което носи удоволствие. Къде може да се иновира, ако гледаме тази дефиниция? Ами, ето тук имаме няколко дейности, които са изброени. Какво прави музея? Можем ли да имаме иновации в начина, по който се придобива наследство? Тоест, как се придобиват нови обекти? Можем ли да имаме иновации в начина, по който те се консервират, изследват, комуникират и показват? Всяко от тези области можем да въвеждаме някакви нови практики, така че тази област де-факто е много обширна. Сега аз тук бях отделила в предната дефиниция ключовите думи, които са особено интересни. Иновациите, така като едно резюме, не са само технологични. Те могат да засягат процесите, начини на комуникации, дейностите. И днес, понеже имаме много ограничено време, ще си говорим предимно за цифровите технологии, защото като че ли върху тях най-много се фокусира вниманието. Но просто исках в този увод да дам една малко по-реалистична представа, че не само цифровите неща, не само технологичните неща представляват някакъв вид иновации. Сега ще премина към няколко въпроса към вас и ще съберем малко обратна връзка, като отидете на този сайт, който се вижда най-горе на слайда. Би трябвало да виждате бял слайд в момента. Аз ще пусна в чата връзката. Можете в друг прозорец или на телефона си да отидете на тази страница www.polev.com наклона четичка Милена Добрев 855. И когато отидете там, ще можете да се включите и да подавате обратна връзка и така да коментираме, защото за съжаление в този формат не можем да направим нещо, което да е по-диалогично, но е все пак хубаво да има възможност да участвате с вашите мисли в тази тема. Така че ви моля отново да отидете на тази страница www.polev.com наклона чертичка Милена Добрев 855 и там ще бъдете запитани първо за името си. Може да дадете и някакъв псевдоним, не събирам имена, няма да обработвам нищо на база на това, което подавате. То е по-скоро, за да има някаква диалогичност
в нашата сесия днес. Успявате ли да отидете на този сайт? Така, виждам, че имаме хора, които са успели, вече са започнали да пишат. Сега, когато дадете някакъв отговор и той е думичка, тук започваме да виждаме постепенно изграждането един облак от думи. Тоест, в момента искам да добия една представа така от вашия опит, кои са институциите, които най-активно участват в създаването на цифрови ресурси от областта на живото наследство и то у нас, в нашия контекст. Защото различните среди, нещата са понякога различни. Така, виждаме за сега музеи, читалища, НПО. Можете да въвеждате още думички. Аз ще използвам този начин за събиране на обратна връзка по няколко теми. Онлайн, когато сме около 30 човека, ако се опитваме да си говорим, става малко изкуствено и този начин мисля, че някъде компенсира липсата на жив диалог. Сега, в облаците от думи, разбира се, тези думи, които се появяват с по-голям размер, значи, че повече хора са въвели точно тази дума. За сега водещата институция, свързана с създаването на цифрови ресурси от областта на живото наследство, са музеите, но също така имаме доста силно застъпена позиция на читалищата. Библиотеките, БАН, научните архиви, вузовете и НПО-тата за момента изглеждат по-слабо застъпени. С всеки допълнителен отговор фактически виждаме, че има промени в големината, т.е. когато още хора добавят едно и също нещо, то се отразява на картинката. Сега се появиха и FM и документалистиката. Музеите и читалищата продължават да водят, но БАН започва да се изкачва така в йерархията и библиотеките. Така, интересно е, че в вашите отговори така излиза, че слабо са застъпени, не са толкова активни различни граждански организации. Явява се НПО, но е така скромничко представено като размер. И всъщност това е интересно, защото и на последната среща, когато се обсъждаше как да се създават различни филмови ресурси, интересното беше, че в част от случаите подтика да се създават такива ресурси идваше от някакви общности. Тоест тук това, което в момента не се забелязва е дали има някаква такава активност на общности, които идват в музея и казват, ние искаме да направим нещо. Изглежда, че това не се случва, може би, толкова често във вашата практика. Тук се появиха и телевизията. В списък от различни институции. Защо исках да включа този въпрос? Той може да изглежда доста тривиален, защото всички знаем, че в тази област имаме различни институции, които трябва да си сътрудничат. Между другото и ЮНЕСКО се появи, ето и този център, който е у нас нематериално наследство, който създава възможности да се обсъждат и да се напредва в работата по тези теми, също един важен участник. Това, което ни показва и графично тази сбирка от вашите отговори,
е, че всъщност някои институции са по-активни или се очаква да бъдат по-активни от други в тази област. Вероятно някой е написал Домове на културата или нещо, което се е разделило на... А, не, Министерството на културата. Да, със скромно участие. Не е от тези, които задават тон или са много активни. Така, благодаря ви за обратната връзка. Сега ще преминем към един друг въпрос. Извинявам се, но моите слайдове нещо бавно реагират. Въпросът е, вашата институция създава ли нови ресурси в областта на живите наследства? Значи, тук искам да видя общо взето сред участниците в това обучение, доколко тази тема е, така да се каже, на дневен ред. Дала съм да, не и нещо друго. До нещо друго може вие да не създавате наследство, но да речем да предоставяте информация или експертиза на други институции, които правят нещо в тази област. Да, виждаме, че има институции, които не участват, но повечето са ангажирани в тази област, което е добре. Имаме и някакви междинни случаи, когато може би самата институция не води, но по някакъв начин допринася. Ще изчакам още малко, ако има хора, които не са успели да натиснат някои от трите възможности. Да, това е всъщност един много приятен резултат, защото показва, че повечето институции са ангажирани, но всъщност има и поле за действие, защото има някои, които все още не са излезнали в тази, така да се каже, в тази тематика, в тази област на работа. Сега минаваме към един друг въпрос, който ни води и към темата за иновациите до някъде, но не става дума само за иновации в него. Какви са дейностите, които трябва да се извършат, за да се създаде такъв цифров ресурс, свързан с живото наследство? В някакъв смисъл, при работата с живо наследство днес цифровата технология е неминуема. Когато записваме хора, било на видео или на аудио, ние вече използваме изключително дигитални технологии. Така че тази работа с живото наследство, тази компонента, която е свързана с неговото документиране, неминуемо като че ли е клони към дигиталните технологии, поне днеска. Така, тук сменихме, нямаме облако думи, защото отговорите предполагат да се даде някаква фраза. И виждаме, така появяват се такива предложения за момента, които са свързани с това как се документира самото наследство. Имаме аудиозапис, видеозапис. Един софтуер за дигитализация, това може да се тълкува по различни начини, като единен за всички или като един за проекта. Ако искате да коментирате, сте добре дошли. Някакви други идеи, какви дейности трябва да се извършат? Нови технически средства. Това е много добър отговор. Обединяване на инвентарните книги в дигитален архив. Всъщност, когато си говорим за нематериално наследство, една от много интересните така, области на работа около него е, че то може да се материализира. Тоест, можем да вземем един нематериален, един материален обект и да го свържем с различни истории, които сме записали. И всъщност това често се прави, когато се правят и изложби напоследък. Има тази тенденция при правенето на изложби вече да можем да плетем различните гледни точки
в обектите, които са показани. Това става и с тези технологии, когато човек може да избере какво да прочете. Сравнително скоро, преди 2-3 години, мисля, в Хага имаше една изложба, свързана с Втората световна война, и там бяха използвани нормални, така да се каже, материални обекти от сбирката на един от музеите в Хага, за да се покажат различните истории, как Втората световна война изглеждала в Хага от гледна точка на населението на града, на окупаторите. И това е много благодатен материал, в който могат да се вплетат и разкази на очевидци. Тоест, в цялата тази тематика на представянето на значимостта на един обект за различни групи хора, когато съчетаваме, разбира се, според историческия период, ако това е възможно изобщо, когато съчетаваме материалното наследство с истории, които са записани, можем да дадем това богатство на различните гледни точки. Така, значи почнахме от тези по-лаконични аудиозапис, видеозапис, един софтуер, към това да се закупят. Това е интересно, защото ми подсказва, че тези средства липсват в момента. Тоест, тук имаме една посока, която е съвсем прагматична. Музеите да бъдат подпомогнати да имат нужната техническа база. Обединяването на инвентарните книги, което също е такава изглеждаща подготвителна дейност, но без нея не може. Аз започнах с този увод и с натрупването на големи сбирки и големи данни. Разбира се, при нас ситуацията е доста силно различна, защото някъде има и този тип проблеми. Информацията да се прехвърли все още в някакъв удобен за обработка дигитален формат. Тук имаме заснемане на видеозапис на аудио, обработване на материалите, каталогизиране, вкарване, т.е. целият цикъл неща, което подсказва, че всъщност като че ли не вижда много примери, в които някой да е казал, ние вече имаме една дигитална сбирка, от нея можем да извадим нещо, което е интересно. По-скоро всичко е свързано с, така да се каже, началното подготвяне на материали. Тук се добави нещо, което е много също добро, като допълнение към темата терени проучвания, целенасочено събиране на материали. Между другото, аз не съм включила тази връзка, но в идните месеци ще има един MOOC, масов обучителен курс, който е безплатен, който е свързан с археологически разкопки и техната документация. Така че ако това нещо представлява интерес, ще изпратя връзката допълнително. Това е по един европейски проект и ще бъде на английски и се изнася от гръцки и италиански колеги, доколкото видях. Добре, благодаря ви за тази обратна връзка. Ние сме 30 души, аз очаквах така малко повече идеи по темата, но може би ви хващам в един такъв момент, в който не сте мислили какво всъщност би могло да се случи на място. И сега исках да ви запитам, а кои от различните начинания, по които работите във вашите институции, включват някакви иновации, т.е. какво вие оценявате като иновация и в коя област са тези иновации? Можем да правим иновации, свързани, както стана дума, с различни неща, с процеси, с начина на комуникация, с начина, по който се подготвят някакви ресурси. Така че това, което ми беше интересно, е да видим така в групата какво е натрупано като някакъв полезен опит в областта на иновациите. Мисля, че в тази тема, както споменах, хората често мислят за някакви неща, които трябва да са някакъв последен писък на модата.
Но ето тук има един много хубав отговор, различна интерпретация на културното наследство. Тоест, в някои от институциите е имало някакъв процес, който е така потикнал да подгледнем с други очи или да видим една друга гледна точка. Нещо, което в наше време е много важно. В европейски контекст в момента върви цялата тази тема за деколонизацията, за промяната на начина, по който се интерпретира наследството, което е преместено от мястото, на което е било създадено в други страни, е било често интерпретирано като дивашко или изостанало спрямо някакви други култури, но сега има доста силен процес да се погледне с нови очи. Нови канали за връзка в социалните мрежи, също хубав отговор. Използването на аудиогид чрез мобилно приложение. Да, както казах, нали, според мен, когато говорим за иновации, трябва да вземаме като отправна точка нашата институция и това, което се е случвало с нея преди, в нея преди. Аудиогидовете като технология са достатъчно стари, т.е. може би някой ще каже, това не е никаква иновация, но факта, че тя е въведена, или минало се през всичките стъпки, за да може да се пусне в употреба в институция, където до сега е нямало, в рамките на тази институция си е иновативна стъпка. Тоест, нали, към иновацията трябва да гледаме и с институционалната лупа, и с така по-общата лупа, какво се случва изобщо в областта. Така, я ще върна малко надолу. Така, значи има повече онлайн интервюта в една от институциите, като отговор на ситуацията с пандемията. За аудиогидовете стана дума. Начин за контактуване с малките посетители чрез създаване на детски герои. Това е много хубав пример за иновация в областта на комуникациите и за адаптация към конкретна група от посетители. Много хубав пример. Благодаря за него. Ще изчакам още мъничко, за да видим дали има някакви други предложения. Изучаване на посетителите много би харесва, защото това е всъщност една от моите така области на работа. Изучаване на посетителите и диалог, обратна връзка. Много е важно, защото обикновено ние възприемаме, че професионалистите в една област знаят какво искат посетителите, но винаги, когато направим едно изследване и включим самите посетители, стигаме до интересни изненади. Така че това е много хубава дейност, която помага да се адаптират различните неща, които ще се случват в бъдеще. В представянето на живото наследство пред публики, Музеят на занаятите в Троян използва QR-кодове, става дума за тях преди малко, на определени места в експозицията. И това е също много хубаво. Добавена реалност. Имаме видеоматериали, които допълват нещо, което човек може да види. Това са много хубави развития в този смисъл, че те потикват хората, които изследват тази експозиция, да научат повече. До сега не видях нещо, което е свързано с това пък посетителите да могат и те да допринесат с някакъв материал, освен когато ги използваме като източници на информация. Но това е също една много голяма област на работа, когато включваме различни хора, които могат да допринесат с тяхната гледна точка и материали. Не по наша инициатива, ние се обръщаме към тях, като сме решили да ги интервюираме, а по-скоро като оставим инициативата на тях. Работа с нови хора, нестандартни методи за връзка с нова публика, виртуална реалност още веднъж в детската къща в Габрово. Прекрасно, значи имаме
една голяма палитра от неща, които, пак както казах, аз си давам напълно сметка, че се случват изключително като резултат на инициативата на хората, които работят в съответните музеи, а не защото има някаква много голяма подкрепа от страна на институциите, които би трябвало да вършат малко повече в тази област. Сега тук съм дала един списък от неща, които в момента са, така да се каже, като основни инструменти на иновацията. И исках да ви запитам, по време на пандемията, дали сте организирали, дали сте така инициирали нещо, което да е в тези области. Сега, ако аз не искам да съм досадна и да давам обяснения по теми, които са ясни на всички, но ако нещо не е ясно, е хубаво да, може би в чата, ако искате да напишете, да се коментира повече около него. Значи, в първото реч имаме различни събития, в които каним граждани да добавят някакви данни, то било то транскрипции на текстове, да речеме, можем да имаме записани интервюта на аудио, но аудиото не дава същите възможности, както пълните текстове за търсене по ключова дума. Тоест, ако искаме да обърнем една сбирка от аудиозаписи в пълно текстов ресурс, в който може да се търси, бихме могли да дадем такава задача на ентусиасти, които да транскрибират материала. Или пък понякога се правят някакви по-технологични маратони, нещо да се изпрограмира или нещо да се, да се експериментира. Различните видове maker spaces при нас като че ли застъпени повече в библиотеките, те не се появяват за момента. Гражданска наука, инициативи, в които имаме изследователски въпрос, към който включваме, така да се каже, не образовани академично, не професионални следователи да дадат някакъв принос, също като че ли не са популярни. Колективно събиране на средства или краудфандинг виждаме, че се появява. Събития в социалните медии, така застъпения тип в вашите отговори. Участие в нощта на учените също се появява, някакви обучителни събития. Сега аз тук не съм прецизирала обучителни спрямо кого и на какво учим хората, но в много случаи там също има някакви елементи на иновации или в привличането на хора към определени теми, събирането на допълнителни сведения или пък когато въвеждаме някакви нови технологии. Така, благодаря. Това също дава една добра представа какво се случва. И сега това мисля, че е последният ми въпрос от тази серия. Кои от тези дейности са добре застъпени във вашата организация? Съвместно създаване на някакви неща, то в него, като става дума за co-creation, обикновено си има предвид не, че участват само музейни специалисти, но се включват и, да речем, тинейджери, възрастни хора, различни аудитории, хора от други институции. Гражданската наука преди не се появи. Вероятно, значи, с нея нещата са малко особени, защото понякога не се разбира какво точно е гражданска наука. Тук обикновено става дума, че имаме някакъв научен въпрос, който си е съвсем коректно и академично формулиран и участва някой, който е подготвен като изследовател. И в някакви по-технически дейности се дават задачи на хора от широката общественост. Да речем, някой подготвя речник, искаме да направим речник на
забравените имена на махали, местности или постепенно изпадащите в забрава такива наименования и правим някаква инициатива, в която да речем, включваме тинейджери, които да говорят с възрастни хора, нали, и да запишат от тях преднамерено, нали, имена на различни имена на местоположения в нашия район. Това е един хубав пример, защото има научен въпрос, има и включване на различен тип хора, които не са изследователи, те самите може да не се интересуват от етимологията и от промяната на имената на различните места наоколо, но фактически са ни добри информатори. Инициативи на граждани не е много популярно. Makerspaces, както стана думата, у нас повече живеят, така да се каже, в библиотеките и дейности, които са свързани с медийна цифра и информационна грамотност. Добре, благодаря. Най-популярно тук е създаването съвместно на различни ресурси. Сега аз предлагам, може би, да направим в една 5-минутна пауза, просто ако човек има нужда да си вземе чаша вода или да изпуши една цигара и да продължим в 3-5 нататъка с повече примери. До тук има ли някакви въпроси? Аха, да, благодаря. Сега виждам чата, аз иначе не го виждах. Да, ще дам линка за археологическото обучение. Чудесно. Много благодаря. Въпроси не виждам, имаше по-скоро коментари. Значи правим 5-минутна пауза и продължаваме в 3-5. Така, 3-5 е. Ще ви продължим нататък. Аз пуснах междувременно връзката. Там има няколко модула. Един от тях е за музеи на открито и експериментална археология. Така че, може би, за част от това ще бъде интересно. Сега продължавате ли да ми виждате слайдовете, защото аз копирах разни неща и не знам дали не съм загубила видимостта към вас. Един слайд, примери, дигитални микроскоп се вижда. Добре. Сега първо ще видим, когато става дума за иновация, как може да се правят интересни неща на ниво съдържание. След това ще минем към общуването с посетители и с публика като цяло. Интересно, разбира се, свойство на дигиталните технологии е, че те могат да ни позволят да видим неща, които с невъоръжено око е трудно да се видят. Тук може да се анализират по нов начин различни обекти и да се правят някакви интересни визуализации. И всъщност тук съм дала пример на един много малък обект, който естествено в увеличение може да покаже много повече, отколкото ако го погледнем на живо. Но това, което е интересно, когато примерно се използва технологии за тримерно сканиране, е, че пък се появяват подробности, които дори с увеличение в стандартното изследване на обекта не може да се видят. Тук при тримерното сканиране на една риба от сбирката на Националния музей за естествена история в Лондон, намерено как всъщност тази риба е глътнала друга риба преди да попадне в да бъде хваната и да стане част от музейната сбирка.
нещо, което с просто око или с увеличение не може да се види, но новите технологии позволяват да се надзърне вътре в обектите. Разбира се, всички знаем за тези опити да се изследват пострадали документи, които са на топка и е опасно да бъдат разгъвани, защото може да бъдат унищожени, мумиите и така нататък. Това не е ново за никого. В наши условия има една инфраструктура за дигитална хуманитаристика, изкуство, клада. Тук се спомена няколко пъти ЕФМ. Това е един пример от тяхната сбирка, където те са използвали тримерно сканиране, за да направят някакъв модел на народна носия. Не можах да разбера точно с каква цел експериментират, т.е. какво искат да правят с тези модели, но просто искам да включа и някакъв пример от нашата практика. Неща, които са по-нестандартни, бих казала, когато минаваме извън увеличаването или поглеждането отвътре. Например, това е едно визуално представяне, какви цветове са споменати в книгата Вълшебника от Оз. Естествено, понеже там имаме изумруден град, преобладава зеленото, но всъщност Джаз Паркинсън е правила една серия от експерименти с споменаването на цветове в различни книги и е оформила резултатите като такива корици. Друго нещо, което е свързано пак с писменото наследство, но вероятно би могло да се използва и в музейната област, са тези графи, които показват колко активно си взаимодействат в случая различните участници в пиесите на Шекспир. Колкото по-голямо едно кръгче, толкова е по-активен някой. Разбира се, виждаме с кого те си комуникират и с кого не си комуникират. Сега при всяко такова нещо човек си задава въпроса кой за какво би го използвал. Ние живеем в тези времена, в които анализа на мрежи, социални мрежи, връзките между хората в тези мрежи са доста популярен обект на изследване. Също така това е по някакъв начин свързано с изследването на това как се разпространява дезинформация, откъде тръгва, кой я прихваща и на къде я препраща. Нещо, което е съвсем различно като област, но ако разгледаме как се представя визуално, изглежда по същия начин като Шекспировите трагедии. Т.е. някой е взел част от методите и визуалните средства, които се използват в анализа на мрежи и ги е приложил в анализа на някакви литературни произведения. От друга страна, пък можем да обърнем картинката и да разглеждаме множество обекти, които са събрани, като не гледаме обектите един по един, а всъщност се опитваме да получим някаква обобщена картина за тях. Но това условно съм го нарекла дигиталния телескоп. Тук вече опираме до методите от областта на големите данни, които споменах по-рано, и до една тенденция, която се нарича в наши дни разглеждане на сбирките като данни. За нея ще говоря малко повече, малко по-късно. Това е възможно, когато имаме агрегатори, които събират много такива данни на куп, защото за малко институциите, които имат чак такива огромни дигитални сбирки, не че не съществуват. Но ето едно представяне, което, например, се опитва да обобщи по такъв визуален начин, не се опитва, се е обобщило направо, различните жанрове в една сбирка от литературни текстове и темите, които се обсъждат в тях, са дадени в дясно с различни цветове. Малко отчаиващо е, че най-големия сегмент е свързан с смъртта. Тук ставаше дума за книги, които са получили Booker Prize в Америка в някакъв определен период от време. Обаче просто е интересно
като начин, по който да се хванат нещата, които са на дневен ред и интересуват така, в полезрението на тези хора, които създават художествени произведения от високо качество, за да получат наградата. Друго такова визуално представяне е този пример, в който виждаме разпределението на цветовете в корици от книги от 2011 година. Така пак можем да получим такива неща, които изглеждат забавни за разглеждане. Каква е практическата им приложимост е отделен въпрос. Но след като натрупваме някакви материали, хората започват да си правят разни видове експерименти и това са част от тях. Това пък е, така да се каже, отпечатъка на цветовете на документи в различни сбирки от Конгресната библиотека. В един момент някой решил пак да си експериментира на тема цвят, една много популярна тема. И тук са обобщени най-популярните цветове в различни документи. Те бяха взимали различни дигитални сбирки на постери, на картички, на вестници. И се оказва, че, разбира се, това не е изненада за никого. Част от обектите са по-цветни от други обекти. Но това е нещо като един вид цветен отпечатък на някаква сбирка. В музеите цветът е доста, бих казала, по-добре застъпен, но не съм виждала такъв тип експерименти. Не знам на какво се дължи това. Затова включих по-библиотечни примери. Но тук пак, след като започваме да гледаме какво се опитват да направят хората с тези дигитални технологии, стигаме до въпроса какво искаме да представим и на кого и с каква цел. И като цяло винаги имаме един такъв конфликт между нещата, които можем да формулираме, всъщност изискванията, които можем да формулираме от гледна точка на това какво един специалист би искал да прави с някакви дигитални обекти и какво широката публика би искала да прави с тях. Да речем, ако вземем една сбирка от записи, които са свързани с сватбените ритуали в България, събирани такива свидетелства, т.е. това си е съвсем свързано с наследствата. Какво биха искали да правят с една такава сбирка специалистите и какво би искала да прави широката публика? Тези неща еднакви ли са или са различни? Тук бих помолила, ако някой би искал да сподели мнение, да се включи просто с глас, мисля, че имате такава възможност. Не съм направила такива слайдове да събирам обратна връзка, защото въпросът е малко по-специфичен и може би някои от вас са мислили по тази тема, а други не са. Така, можем ли да формулираме дали широката публика и специалистите ще искат едно и също или нещо различно и какво биха искали да правят с тези такъв тип материал? Не виждам никой да има желание да се включи. За широката публика ние си мислим, че този тип материал е по-скоро материал, който би се използвал за някакъв вид вдъхновение. Нещо интересно, което да се извади от него, да се илюстрира. Отново стана дума, че можем да направим връзки с материални обекти. Т.е. ако има описание на някакви, да речем, предмети, които участват в сватбения материал, можем да илюстрираме с предмети, които са от нашата материална, така да се каже, сбирка. В случая на изследователите, според това какво изследват, те могат да се интересуват от най-различни неща. Някои могат да се интересуват от думичките, които се появяват. Други могат да се интересуват от някаква конкретна част на ритуала, която изследват. Т.е. те няма да искат да четат или да слушат всичко, което е записано. А ще искат бързо да могат да намират някакви фрагменти, които отговарят на някаква тяхна
на някакъв техен изследователски въпрос. Тук се появи един пример в чата. Извинявайте, аз може да изглежда малко разфокусирано, но се опитвам да следвам и чата, и слайдовете, за да не изпусна, за да не изпусна нещо, което се появява в контекста на това, което днес коментираме като тема. Така че това, което исках да кажа, е, че в случая очакваме, че изследователите ще имат някакви много по-специфични неща, които търсят, и на тях ще им трябват инструменти да си намират тези, точно тези появи в нашата сбирка на това, което те изследват. За широката публика, може би по-скоро ние бихме направили някакъв подбор на неща, които са особено интересни, така поучителни, или красиви, или пък се свързват с нещо друго от нашата материална сбирка, която искаме да илюстрираме. Тоест, в единия случай, вероятно, ще разчитаме на някакви инструменти за претърсване на нашата сбирка, в другия случай, ние самите ще трябва да претърсим и да намерим това, което всъщност е по-интересно. Разбира се, можем да оставим сбирката и всеки да я гледа и да я ползва така, както иска, но тогава ще е полезно от време на време да правим такива проучвания, които някой от вас спомена, че е правил, проследяване на това какво хората, идващи в музея или използващи някакъв ресурс, всъщност искат да правят с него. Така. Сега, колкото и може би понякога да си мислим, че големите данни не се отнасят за нас, на практика ние вече сме в такава среда, в която те са се натрупали. От една страна имаме големите агрегатори, като Европеана. Всъщност Европеана не събира самите обекти, тя само събира, така да се каже, препратките към множество обекти, с идеята, че така ги смесва в своята среда, че човек да може да намира това, което му е интересно. Бих казала, че съвсем още не е стигнала до такава степен да прави това нещо по добър начин. В нея има 58 милиона обекти, когато човек търси нещо, е бомбардиран с резултати, които не винаги е ясно защо получава. Но това е една област, която се развива и предполагам, че с времето всички тези аспекти ще се подобряват. В тази област, когато натрупваме прекалено много ресурси или когато натрупваме сбирки, които се допълват с, да речем, материал, който се подава от различни институции, се стига до в момента до едно преосмислене как се правят хуманитарните изследвания като такива. И това, което започвам да забелязваме, че освен, че се почва да се появяват нови научни въпроси, понякога човек може да срещне хора, които казват: ми дай ми тук едно множество данни, аз ще го разгледам и ще намеря нещо интересно в него. Ние сме свикнали да правим изследвания, като тръгваме от научния въпрос и търсим източници, от които да извлечем, да анализираме нещо. Сега нещата се обръщат към това да гледаме някакви данни, в тях да търсим нещо, което е по някакъв начин интересно и след това да го обясняваме. Не мога да кажа какви ще са последиците върху хуманитарните изследвания, защото всъщност с музейни обекти най-често работят хуманитарни специалисти, но просто го отбелязвам като някакъв начин нова ангажираност заради това, че се натрупват цифрови данни в по-голямо количество. Разбира се, изследователите трябва да започнат да се ориентират, използват и нови методи, защото ако получат едно множество данни и не знаят как да го претърсват, общо взето, нали, то е абсолютно безполезно. Може би това ще доведе до използване на повече първични източници и някакси натрупването по друг начин на знание.
което идва от тях, защото сега изследванията могат да се правят наистина на много по-голям мащаб. Преди време аз се занимавах с оцифряване на ръкописи и беше една мечта да се направи нещо като виртуална сбирка на всички български ръкописи. Знаем, че те са пръснати по много хранилища в различни страни на Европа, извън Европа дори. Все още не е направена такава виртуална сбирка, но това предполагам, че е въпрос на някакво време. И всъщност една от красивите така области на приложение на новите технологии, че можем да конструираме неща, които иначе са разпръснати. Сега исках да поговоря малко повече за тази тенденция на сбирките като данни. Няма да правя никакъв курс по така наречения Data Science, но и вчера в Европеана имахме една инициатива за... Започнахме такива месечни срещи под надслова Research Community Cafe, значи като среща на кафе на тези хора, които правят изследвания в рамките на Европеана. И първият ни лектор беше Томас Падилия, който е от Съединените американски щати и се занимава точно с тази тема. И всъщност даже аз го бях цитирала в слайдовете си, преди да го видя вчера наново. Това, което прави впечатление, когато човек следи тази тема, е, че определено големите институции, които са натрупали много дигитално съдържание, обмислят какво да направят, така че да дадат един по-различен достъп до него. Тоест, мисля, че с времето ще забравим за тези интерфейси, които са от типа на Google, където човек нещо написва някъде и после получава множество отговори. Ще се минава към претърсване на ресурси, като се използват множество от данни. Тоест в момента има една тенденция, която на английски се нарича datafication. Това е трудно да се преведе на български, но по-описателно може да се изрази като обръщане на сбирките от всякакъв вид обекти в някакви множество от данни. Сега големите институции, за да направят тези дейности, обикновено ги слагат в някакви звена, които се наричат или лаборатории за иновации, или лаборатории за данни, или центрове за данни, или лаборатории за изследвания. Значи, тук естествено не става дума за някаква химическа, биологическа или физическа лаборатория с някаква такава интересна апаратура. Става дума за съвсем такива технически средства, компютри, сървъри и различни софтуери, които позволяват да се организират и обработват големи количество данни. Когато събираме неща, свързани с материалното наследство, да речем, тук съм дал един пример от Австралия, от един проект, който ми хареса като замисъл, той се казва Curating Cities, свързан с изследването на изкуството в градските пространства и имат особен интерес към това изкуство, което по някакъв начин екологично ориентирано. И тук събирането на данни изглежда като правене на някаква база от данни, в която са описани различни инициативи и човек може да види доста картинки. Това е как правим нещата, когато става дума за материални обекти. Когато става дума за нематериално наследство, като че ли има по-голяма степен на объркване, защото какво имаме там? Можем да имаме някакви комбинации от аудио, от видео, от транскрипции, от сканирани, може би, записки на някой, който е бил на терен и си е водил в миналото записки на ръка. Нали, всичко това съществува в различни формати, не е увързано
като цяло едно с друго. Тоест имаме да събираме различни нееднородни обекти. Но точно тук, ако обърнем всичко да бъде в вид на данни, бихме могли да претърсваме данните, които идват от различни източници, от различни формати. Сега тук съм дала връзки към публикации на този колега, който споменах, който е водил в Америка един голям проект в така наречен Collections as Data, който продължава и сега. В първия проект, общо взето, идеята е била да се формулира какво се случва в големите институции, как те обръщат своите сбирки в данни, които позволяват да бъдат обработвани. Сега, в момента, следващия проект е финансирал 24 различни институции, които са вече въвлечени в такива инициативи. Може би най-близо до областта на живото наследство е един проект, който се занимава с един архив, свързан с съвременния джаз. Виждам, че има вдигната ръка. Може би малко късно реагирам. Елена, искате ли да се включите? Вдигнатата ръка на Елена, дали значи, че тя иска да каже нещо или просто е натиснала бутончето без да иска? Така. Може би се отчаяла, защото късно видях, че вдигна ръка. Така, има и други проекти, които са финансирани от тези 24. Един е свързан с наследството на индианците в Америка. Тоест, навсякъде, където се дигитализират някакви ресурси в по-голям обем, тези институции, които имат интерес да видят как могат да извадят нещо повече от това дигитално съдържание, започват да търсят някакви такива начини. Сега в тази област на сбирките като данни, това, което е важно е, че това е една дефиниция, която идва от Кралската библиотека на Белгия, какво представляват сбирките като данни. Според Кралската библиотека на Белгия, това означава, че даваме достъп до файловете от дигитално съдържание, което представя културно наследство, за да облекчим анализа на данните, като използваме различни методи и средства, които се разработват в областта на дигиталната хуманитаристика. Споменах преди малко клада, тази инфраструктура в България, която работи в тази област и нейният член е Института по фолклор и етнография към БАН, който вие споменахте на няколко пъти. Но тук исках да обърна внимание, че според Кралската библиотека цялата тази задача на обръщане към файлове, които могат да се обработват с методите на анализ на данни, е свързано с изследванията, които се случват в областта на дигиталната хуманитаристика. Сега аз лично не харесвам този термин дигитална хуманитаристика, защото ние примерно не говорим за дигитална математика, но хората, които правят изследвания в математиката, според областта си използват или не използват дигитални технологии. За мен е хуманитаристиката, като всяка друга наука, се развива и в среда, в която имаме дигитални инструменти. Някои хора ще ги използват, други няма да ги използват, но това кой какво решава да използва, правейки научни изследвания, разбира се, в голяма степен зависи от това какво се опитва да постигне, какво изследва и по какъв начин. Не навсякъде е нужно нещата да се случват в дигиталното пространство. Така че тук общо взето има едно залитане към това, че едва ли не всички хуманитарни изследвания, като че ли трябва да прелеят и да станат в един момент подкрепени с някакви дигитални методи и средства. Разбира се, това е въпрос, който е на някаква гледна точка.
Сега, за да помогнат на различни организации, които се чудят какво да правят, как да тръгнат по този път да предоставят данни, в първия проект на Томас Падилия е разработен един такъв документ, който казва 50 неща, които можете да направите, за да обърнете своите сбирки в данни. Сега в никакъв случай не апелирам всеки утре да отиде и да почне да обръща сбирките си в данни. Това би било нужно единствено, ако имаме хора, които идват при нас и ни задават въпроси и някой в институцията трябва да им помага да намират отговори, които изискват сбирката да е обърната в данни. Просто, може би при нас все още не са назрели нещата, за да започне едно такова масово обръщане на сбирки в данни. На много места въпросът е да стигнем и там да имаме качествени дигитални цифрови. Аз използвам дигитални цифрови абсолютно като синоними. Ясно ми е, че думите са с различен происход, но така и не знам в български коя чуждица е по-приемлива. Мисълта ми беше, че ако някоя институция чувства, че е натрупала много цифрово съдържание, ако знае, че идват хора, които искат да правят някакви справки, които биха изисквали да се търси, да речем, ако имаме в областта на текстовете е много лесно, ако имаме оцифрявани ръкописи, но нямаме пълните текстове на тези ръкописи, събирането на пълните текстове е една от тези стъпки към това да можем да обработваме като данни нашата сбирка. Ако имаме натрупан архив с видеа или с аудиозаписи на хора от типа на oral history, или такива устни истории, които са записвани, също една стъпка да можем да правим претърсване на този архив е да го транскрибираме. Стана дума, че това може да се случи и с помощта на широката публика, но аз не съм видяла у нас такъв проект да се транскрибира нещо с помощта на хора ентусиасти. Сега в библиотеките има такава дефиниция, че всяка библиотечна програма, било то физическа или цифрова или хибридна, в която се прилагат иновативни новаторски подходи, може да се смята за проява на такава иновация в библиотечното дело, и това се дефинира като лаборатория за библиотечни иновации. Тоест тук какво общо взето се получава, че ако прилагаме някакъв нов подход към съществуващи, но правени по друг начин услуги, средства, материали, или тези промени са един вид експериментална дейност и те могат да се подкрепят от така наречените лаборатории за иновации. Сега аз имам един любим пример с Британската библиотека, която беше пионер в Европа и, бидейки библиотека, организираше преди време годишна конференция и общо взето привличаше хора от друг тип институции да, и музеи включително, да участват в тези обсъждания, как сбирките могат да бъдат обръщани в данни. Там разбирането какво представлява лабораторията за иновация, че то е пространство за експериментиране, което може да бъде или в физически, в самата институция, т.е. ако аз като читател отида в библиотеката, мога да отида в тази лаборатория да направя нещо, което иначе не мога да направя никъде другаде. Но това може да е и пространство, в което хората да си експериментират с цифровите сбирки и данни. Дала съм този слайд, който е от Британската библиотека, защото той обобщава какви неща могат да правят тези лаборатории за иновации. Значи, първия ред е експертна поддръжка и съвети.
предоставяне на важна апаратура от типа на по-специфичен софтуер или хардуер или някакви мрежови ресурси, важните съставки за експериментиране, които са данни, текст, изображения. Също така знанията как да се създават, валидират, записват, репродуцират, архивират различни множество данни. Също така тази лаборатория работи с някакви общности, за които може да прави някакви обучителни програми и трябва да бъде интегрирана в различните работни процеси на самата институция. Като цяло, положението с тези лаборатории е малко особено, защото когато вземем една институция с много установена структура, доста вдървена бих казала, тежка за промяна, и вкараме една група от хора, които трябва да се експериментират с някакви неща, искат всичко да се случва много по-бързо. Нали? Въпросът е, че тук не става дума, че някой иска да рискува да повреди нещо, което е натрупано като ресурси, но става дума, че се търси една свобода да се експериментира, която понякога самия климат, различните разрешения, които трябва да се получат в институцията, нали, много забавят. В доста случаи се вижда, че тези лаборатории са в една такава ситуация понякога на трън в петата на институцията, защото институциите хем искат да покажат, че вървят напред, хем обаче много експерименталните дейности не винаги са им по душа. Тоест, тук общо взето е много важно ръководството на съответната организация да разбира, че има плюс в това да има такава експериментална дейност и да подкрепя тази лаборатория или както се нарича. В Британската библиотека такава лаборатория е създадена през 2013 година, т.е. преди 9 години. Никой от тримата души, които виждате на снимките тук, вече не работи за библиотеката и за тази лаборатория, но те задвижиха това колело да започнат да показват какво може да се прави с средства на анализ на данни в големите сбирки, които са натрупани в Британската библиотека. Правиха годишни конференции, един вид създадоха една международна общност, която се интересува от тази тема. Аз имам някои любими примери от това, което те са правили. И за мен това е страшно ценно като натрупано знание. Примерно, един от интересните проекти при тях беше изследовател идва и казва, аз искам да намеря илюстрации от вестници от викторианската епоха, в която има някакво сбиване. Значи, те имат натрупани дигитални вестници. Знаят как да отделят картинка от вестника, от текст от вестник. Ясно е кой е викторианския период, т.е. могат да си направят едно по-множество от вестниците и да кажат това са викторианските вестници. От тях могат да извадят всички картинки, но тук стои въпроса. Сега изследователя ли ще гледа картинка по картинка или ще му дадем някакво средство, което ще може да определи къде има сцени на сбиване. И някой е измислил нещо, което е много простичко, но всъщност решава голяма част от случаите. По това време хората са ходили с големи шапки, цилиндри, т.е. всеки общо взето е имал някакъв вид шапка. И наблюдението, след като са разгледали ред картинки на сбивания, е било, че когато имаме картинка на сбиване, може да се намери шапка някъде на земята на картинката. И вместо да се анализира, нали, има софтуер, който анализира изображения, вместо да се анализира каква е позицията, има ли двама души, които са близо един до друг, но тъй, ако са близо, какво, може би се здрависват, не задължително се бият. Но по-трудно е да се анализира динамиката на фигурите. Този признак, дали има шапка на земята, е бил използван, за да се извадят картинки, които са, така да се каже, кандидати за картинки, където хората се бият. Искам
Исках да дам този пример, защото той показва в каква степен може да бъдат неконвенциални решенията, които намират такива групи хора. Това, което бих дала също като пример, който бяха разработвали преди няколко години, който беше получил тяхна награда, беше едно съчетание на виртуалната реалност. Имаше един техен проект, който беше награден, който се казваше Номад. Предмети, които са свързани с някакво африканско племе, които могат да се разгледат в, нали, с такива очила за виртуална реалност, бяха съчетани с записи на песни, какво се случва по време на някакви ритуали. Т.е. беше направена тази връзка, имаме някакъв предмет, къде той се използва в традиционната култура. Ако това е интересно, ще трябва да се разтърси да намеря, понеже това беше пример от преди години, те понякога се създават и след това изчезват. Не знам дали останала следа от него, но беше така точно в нашата тематика. Сега това са функциите, какво прави тази лаборатория. Аз не съм превеждала всички слайдове дословно, защото и в самата формулировка на английски не има плюс да се види как хората синтезират какво точно се случва, особено там, където имаме някакви дефиниции. Но тук общо взето обхвата на дейности е, че тази лаборатория, интересното е, че може би бихме очаквали първо да започне с изследва нещо си. Самата лаборатория не изследва, тя е нещо като улеснител на дейностите на други хора. Тоест първата й функция е да прави по-видима да библиотеката и нейните сбирки сред различни категории от хора, които се интересуват от нея, да търси такива вдъхновяващи примери. След това втората точка е да работи по различни проекти с изследователи, програмисти, обучители, хора, които са от бизнеса, също така и с артисти. Значи те имаха програма за артист, който седя при тях известно време и направи с обекти от техните сбирки една изложба, която беше за представенията на градовете. Тоест той тръгна от някакви карти на различни градове, като ги представя по съвсем различни начини, някои аналогови, някои дигитални. Тоест, идеята беше да се види как човек с артистичен поглед може да използва нещо и да направи нови обекти, нови работи в областта на изкуството. Освен това, има такава цел да промотира също изследването с областта на с използване на дигитални ресурси и тук вече е последната точка, свързана с целите на по-големия отдел, в който е разположена тази лаборатория, който беше отдел за изследвания. Британската библиотека беше формулирала преди време, че нейните основни цели са да подпомага изследванията, вдъхновението и също така получаването на удоволствие от изследване или работа с някакви обекти. Тоест, тук са се подравнили по, така да се каже, мисията на институцията. Така с участието на Британската библиотека постепенно се събра една общност, която включва и организации от цял свят. Най-много музеи, това е много интересно за мен, не знам с какво да го обясня, в тази общност участват от Австралия. Там има определен интерес към иновациите в музеите. В общността написахме една книга, която е преведена и на български, може да се намери тук, има линк към книгата, съвсем свободно достъпна в онлайн. И идеята на тази книга беше да се обобщи тези лаборатории как изглеждат като
група от хора, какво точно се опитват да направят в организацията, какви дейности подпомагат, как могат да се създадат. Нали, понеже това са нови тенденции, мога да кажа, нали, наблюденията ми са, че има страшно голямо текучество. Хората, които работят в тази област, като че ли бързо се уморяват, защото скоростта е много висока, изискванията са големи и може би от тези хора, които преди 3-4 години са работили в такива лаборатории, да речеме, които аз съм наблюдавала, има едно голямо разместване на пластовете и те се движат насам-натам. Може би самата тема привлича хора с такъв новаторски дух, които търсят нови предизвикателства повече от другите. Не мога да обясня този феномен. Но идеята беше, че когато има общност, тя общността продължава да си съществува и да се събира периодично и да си обсъжда някакви неща. Това помага на институциите, които започват в момента да се по някакъв начин да почерпят от опита на другите институции. Тук съм сложила един слайд, който илюстрира как се правят нещата технически, т.е. имаме нещо като работен процес, почваме от една сбирка, идентифицираме какво в нея е интересно, изваждаме си материала, трябва да обикновено да го почистим, да го преформатираме, да го обогатим и след това пакетираме някакво множество от данни. Значи в тази област, както казах, много библиотеки са напред, но има и музеи, които се интересуват и работят. И сега, след като дадох примери какво се случва с съдържанието и какво представляват тези лаборатории, които обикновено работят с съдържанието, минаваме към примери, които са от различни области и повече са за това какви хора се ангажират и по какъв начин с тази тематика и защо е важно да имаме такива множество данни. Имам един любим пример, който идва от Google. Понеже Google също е едно голямо струпване на ресурси. Там може да се използват също методи за претърсване в големи количества текстове, които идват от техния голям проект за дигитализация на книги Google Books. И сега това е един исторически пример. Един уважаван историк американски, Джеймс Макферсън, който е бил президент на Американската историческа асоциация през 1887 година, е обобщил мнението на историците, че преминаването от това американските щати да се възприемат като множество различни щати, към това да се възприемат като една страна, е станало по време на гражданската война. Нали, той съди за тази промяна, по това дали в текстовете се появяват се използва The United States Are, значи тогава имаме много щати, или се използва единствено число The United States Is или Have, или нали, когато казваме щатите са или Съединените щати е, дали това дава различно послание. Дали е един обект или са множество обекти под една шапка. И сега това, което е интересно е, че в Google Books има едно средство, всеки може да го използва и да сравнява различни думи и фрази, колко често се появяват. В Google няма натрупано много съдържание, толкова колкото на английски и на други езици, въпреки че има и избирки с, да речем, руски, испански и други книги. Аз просто исках да го дам като един пример. Тук извадена една графика, която в синьо показва как се увеличава използването на фразата с единственото число, а в червено е де-факто как се намалява използването на фразата, че щатите са. Имаме множествено число. И фактически там, където се очаква тая промяна да е настъпила, все още не можем да кажем, че точно тогава се е случила.
има известен период в време, в което двете форми съществуват почти с еднакъв интензитет и после вече има едно разчупване и едната става предпочитана, но другата не умира напълно веднага. Тоест, това, което тук е интересно, е, че понякога изследователите си имат някакви нагласи, наблюдения, направили са си някакви изводи, но това е силата на големите числа в момента, която показва, че процесът е вървял по малко по-различен начин. Тук сега минаваме към един пример на, може би, най-големия проект за краудсорсинг, който е бил правен, който е свързан с коригиране на текстове, които са разпознати автоматично от вестници в Австралия. Това е техния проект TROV, в който огромно количество хора са оправили милиони думи, които са били сгрешени в този процес на автоматично разпознаване на текстовете. Стана дума, че за да можем да търсим в някакви сбирки, трябва да го докараме до текст, дали става дума за аудио, видео или сканирани вестници, както и в случая. Търсенето в картинки е много по-сложно, отколкото търсенето в текст. Тоест всеки, който иска да осигури някаква възможност неговите сбирки да се претърсват, ако те са свързани с език и с някакви описания, трябва да помисли как да даде този достъп до пълния текст. Тук има един линк към примери от такива различни начинания за краудсорсинг, свързани, т.е. използване на множество хора да подадат данни по някакъв въпрос, като този австралийски проект. Но тук имаме един линк към няколко американски проекта, които са от областта точно на музеите, който иска да разгледа по-подробно. Друг пример, в който хора допринасят към нещо, е този проект на Британската библиотека за добавяне на географските координати към исторически карти. И всъщност това, което аз искам да отбележа, е, че когато въвличаме хора да правят нещо, в много случаи е важно да им покажем, че ги ценим. Тук може да се види кой най-много е допринасял в този процес на добавяне на координати в списък от хора и бройки карти, които те са, с които те са подавали координати. И също така има някаква ориентация колко бързо върви процеса, колко карти са направени, колко карти са все още чакат да бъдат направени. Това е за да се покаже на хората, които са ангажирани, или как върви цялостната задача. Един пример, който за съжаление е вече исторически и е на проект, който е бил направен и след това някъде изчезна, е оформен като детективска игра. В него се използват исторически фотографии на здания от Сан-Франциско, които обаче в момента не може да се разпознаят. Т.е. никой не е отбелязал, когато е написал, когато е направил тези фотографии, какво точно е снимано на тях. И проектът е целял пак да се въвлекат хора, като се предложат серия от такива снимки, на които се появяват сгради и не е ясно кои са тези сгради. И целта е да се намери някаква информация за сградите. Това може да стане по два начина. Или ако имаме някой, който си спомня сградата, или ако сравним тази сграда с други източници, може би с някакви книги, които съдържат снимков материал и така нататък. И има, за да бъде по-интересно, са нарекли тази задача, задача за разкриване на мистерии. Те са били общо 185. Тук виждаме един момент, в който е имало 44 неразрешени мистерии. 22 са били в процес на разследване. Тоест, избрах този пример с две цели. От една страна е, че понякога има интересни начинания, които обаче не се документират и не се запазват за бъдеще.
Понеже аз съм следила тази област, част от тези примери съм си ги събирала във времето и след това просто отивам да видя какво става и виждам, че то вече няма следа от, от този проект, което изглежда като някаква, нали, въвлекли сме някакви хора, стигнали сме до някъде, някакси не изглежда красиво да то, това нещо да, просто да се изпари. Други интересен момент тук е как са се опитали да го направят по-атрактивно, като си използвали тази форма на мистерии. Вместо да кажат, бе, тук имаме едни снимки, а кажете какво има на тях, те са опитали да го направят малко по така загадъчно и да включат, може би, да по някакъв начин да ангажират естественото любопитство и може би предпочитанията на някои хора към такъв тип загадки и детективски задачи. Друг пример, който е свързан с Холокоста, е за децата от гетото на Луз в Полша. Имало е снимков материал, много малко от тях са оцелели. И преди няколко години имаше една инициатива с така един апел към хора, които са преживели тези години, ако могат да разпознаят някои от децата по снимките, да дадат информация. За съжаление, целият този процес, средствата, с които ние сега работим, те са се появили малко късно. Просто да оцелели хора бил много малък и този проект някакси заглъхна без да даде кой знае какви резултати. Може би, ако имахме тези технологии преди 30 години, резултата щеше да бъде много по, разбира се, успешен от това, което се случи сега. Има и опити да се правят игри. Това не е много впечатляваща такава, но всъщност е била доста популярна за поправка на думички в вестници на финландски език. Едно картиче, което трябва да построи мост и ако разпознае една дума правилно, мостчето се удължава, ако не, картичето пада в някаква яма. И сега един пример, който е актуален в наше време, в който идеята е, че се използват някакви стари материали, които се въвеждат и анализират като данни във връзка с сегашните анализи на промяната на климата. Това, което виждаме, е страница от корабен дневник, който е записвал координати, температури на свое плаване. Има големи сбирки на такива корабни дневници в различни библиотеки. Някои са свързани с китоловната промишленост, с изследванията на Арктика, с плаванията по популярните търговски пътища. Има избирки, свързани с плаванията по време на Първата световна война. И някой си е казал, ми дайте да съберем тези данни, да ги въведем, да ги обработим и да видим това нещо по какъв начин помага да изследваме климатичните промени. Харесва ми като пример, защото от някакъв материал се вади нещо, което е важно за изследване в съвсем различна област. Ролята на хората е била да въведат множеството данни, които са написани на ръка, различни почерци, различни проблеми с хартията, петна, т.е. ОЦР там автоматичното разпознаване не би дало кой знае колко добри резултати. И така виждаме, че избрах различни примери, за да покажа колко разнообразни задачи могат да се правят, че в тях могат да се въвличат и различни групи от хора, които евентуално биха били ангажирани. И сме в една ситуация, в която като цяло растат броя на цифровите обекти, размера на обектите, особено ако използваме тримерни методи за оцифряване, виртуална реалност и така нататък, сложността. Може би растат неструктурираните данни и освен това се добавят и данни от анализа какво правят различни хора в нашите, да речем, цифрови сбирки. Всичко това иска да имаме хора, които могат да работят с този тип информация. Т.
Тоест до някъде има едно ново преориентиране, какво трябва да знаят библиотечните, музейните, архивните специалисти. И затова съм сложила така тази картинка, че много по-добре си беше, когато имахме старите обикновени данни, а не се занимавахме с големи данни, с метаданни. И сега просто като едни заключителни въпроси, ако някой от вас иска да се включи, ако ли не просто така за личен размисъл, след целия този много кратък преглед на това какво се случва и как някои институции създават лаборатории, които да обърнат внимание на това какви цифрови обекти са натрупани, как те трябва да бъдат поднесени за по-разнообразна употреба от потребителите. Значи, мисля, че така едни хубави заключителни въпроси. Какво трябва да събираме в цифров вид, когато става дума за живо наследство, какви предизвикателства имаме да решаваме? Имаме ли такива натрупани дигитални обекти, които могат да се обърнат в данни? Има ли смисъл от това? В смисъл, имаме ли хора, които търсят нещо подобно у нас? Трябва ли, ако все още нямаме такива хора, да възпитаваме вкуса към използване на подобен материал? Как можем да използваме материалното наследство като врата към живото наследство? Тоест, как можем да свържем това, което дигитализираме в двете области? И как можем да ангажираме и да въвличаме повече хора? Сега виждам, че понеже мисля, че времето на предна част от хората вече почнаха да се изключват, но ако ви е интересно, искате да споделите нещо, сте добре дошли. Ако не, бих ви пожелала успех, успешно приключване на този курс и още повече успешна работа в тези наши съвсем нелеки условия. Аз работя по този проект, който е написан на първия ред Дистил, т.е. за иновациите в библиотеки, музеи, архиви. И от тази година започваме един малък проект, който е с колеги от Норвегия, Гърция, Италия и Естония, който е за това как университетите помагат иновациите да се въвеждат и да пристигат в по-малките културни институции. Така че съм дала и двата случаи, че ви е интересно. По втория проект, вероятно, ще организираме някакви събития в бъдеще, така че наистина, ако тези теми са ви интересни, сте добре дошли да се обаждате и да видим какво можем да правим съвместно и за напред. Аз може би е добре да сложа в чата своя имейл. Така че ако искате, пишете и винаги се радвам да видя какво се случва в институциите и се надявам, че след този курс ще видим нови интересни инициативи. Някой иска ли нещо да коментира по тези въпроси, които бях дал като за десерт? Не виждам никой да има желание. И тогава може би да ви пожелая наистина успех и всичко най-добро. Ако имате някакви въпроси или нещо допълнително ви интересува, както казах, сте добре дошли, обадете се, пишете. Ако така също ви интересуват бъдещи събития в тази област на иновациите, също ми можете да ми оставите координати, защото ще организираме може би през следващата година нещо свързано с нея.
изглежда като много да ви оплаших с всичко това, което, което ми... За съжаление, времето ни е много малко. Освен това, формата е такава. Това, което аз бих се радвала да направя, много хубаво, когато се разделим на малки групички и обсъдим как практически нещо може да се случи в нашите институции. Това всъщност можем да го направим и извън курса, ако представлява интерес, нали, да се анализира какво има институцията, на къде върви, как да се построи някаква такава пътечка от сегашното състояние към бъдещето. Така че, ако смятате, че нещо такова във вашия музей ще бъде полезно да направим, пак имате ми координатите, дайте знак и ще се организираме. Благодаря ви и аз. И още веднъж всичко най-добро.